Ченчев към Борислав Желязков. Средно между централния удар. Имаше съмнение за игра с ръка. Удар на Желян Венков. Страхотен гол! Страхотен гол на Желян Венков от около 25-26 метра от въздуха. Разстреля вратаря на любимец Димитър Грозев в тази 6-та минута. 1-0 за Трзагорци. Пейчо Енчев към Николай Добрев. Ангел Костов. Добре извери Борислав Желязков. Търна Борислав Желязков. Вратаря спася Александър Ранолов и гол. 2-0 в 28-та минута. Александър Ранолов от метър с глава. Празна врата. Автор на впадението. Два нападения между Николай Георгиев и Венцлав Анов. Обаче Бруцо върнаха се пак владението на топката. Александър Ранов централ дясно. Борислав Желязков с глава и гол! 3-0. Красиво падение на Борислав Желязков в обратния удар на вратаря с глава в 30-та минута. Този път след асистенция на Александър Манолов. Една от добрите атаки през това първо по време на домакините. Пейчо Енчев, Венцлав Иванов, Борислав Желязков, удар и гол. 4-0. 36-та минута. Отново Борислав Желязков попада в прегръдките на своите съотборници. Отлична игра на Пейчо Енчев в дефанзивен план. Веднага Мустафов към Венцлав Иванов. Отново Мустафов с пета. Отново към Иванов. Той комбинира с Николай Георгиев. Удар на Венцлав Иванов. Страхотен гол! Страхотен гол на Венцлав Иванов. Като цяло много добра атака на 2-3 петички. И страхотен удар с левия крак на Венцлав Иванов от около 23-4 метра. 5-0 в 48-та минута. Мустафов. Николай Георгиев. Венцлав Иванов добре видя и Кут Мустафов отдясно. Успял да достигне топката. Центрира в наказателното поле. Вратаря е избил право на гърдите на Венцлав Иванов. Технично. И гол. 6-0. Отново Венцлав Иванов. Много технично. В 50-та минута. Центрира в наказателното поле. Теодор Койчев успя да избие. Венцлав Иванов към Николай Добрев, Антон Михов към Кирил Личев. Много добре се измъкна между трима. Продължава Кирил Личев. Удар и гол. 7-0. 77-ма минута. Автор на падението Кирил Личев, който навърза 3-4 футболиста. Машинно борство между двамата. Николай Добрев, в крайна сметка, от нея топката. Навлиза в наказателното поле, комбинира с Борислав Желязков. Удар, лек рикошет и гол. 8-0. Хетрик на Борислав Желязков в тази 81-а минута.